Привет на всички! Днес ще ви покажа една много лесна и много вкусна рецепта с варени яйца. За нея ще ми трябват 5 яйца, които сега ще сложа да се варят. Трябва да са твърдо сварени. Така. Във водата ще сложа една чайна лъжичка сол. Включвам котлона. И когато яйцата са готови, продължаваме. Яйцата вече са сварени и обелени. Сега включвам котлона, олио, и към олиото ще прибавя и масло. Ето така. Докато мазнината загрява, аз започвам да нарязвам яйцата на две. Както казах, трябва да са твърдо сварени. Мазнинката вече се сгорещи, маслото се разтопи и веднага започвам. Слагам яйчицата за кратко да се запържат. Първо с тази страна, с жълтъка надолу. Ето така. Съвсем малко им трябва да се запържат от едната страна или да се задушат. Сега ги посолявам. Черен пипер. И чесън на прах. И е време да ги обръщаме. Ето така. Ето така. Става лесно. Ето. Междувременно котлонът съм го намалил. Сега по същият начин и от тази страна посолявам. Черен пипер. Чесън на прах. Сега ще прибавя мляни домати. Намалявам котлона на едно.
и прибавям моцарела. Сега ще нарежа пресен магданоз. И листа босилек. Поръсвам яйчицата. Слагам под капак за 5-6 минутки, може би до разтапянето на моцарелата и сме готови. Скъпи приятели, моята гозба с варени яйца, пасирани домати и моцарела вече е готова. Не изисква много време за приготвяне, лесно се приготвя, но пък резултатът е нещо много вкусно. Благодаря за вашето внимание и до нови срещи!